Добре, чудо. Нека да започнем с тази чудесна, чудна дума на българския чудо. Що е то чудото? Що за чудо е чудото? И аз съм извадил една елементарна дефиниция, малко да ни помага. Май от Google беше. Но тя ни дава дълбочина за тази кратка дума чудо. Значи, чудото е явление, нямащо обяснение в рамките на природните или научните закони. Чудото е явление, което няма обяснение в рамките на природните или на научните закони. Тоест, с други думи, чудото или чудесата са извън закона. Е минимум извън законите, които ние познаваме. Затова и човек се чуди. Защото определени правила, определени зависимости, определени закони са ни познати и като става противно на тях и човека е такъв изненадан и казва, какво стана тук? Това е чудото. Учудих се много. Как се случват тия неща? Така че чудото е нещо, което се случва отвъд познатите на нас закони и принципи. Чудото има и още един синоним, което е думата вау! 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 Ето това е чудо. Вау! Ау! Това също може да е чудо. Така че чудото има още няколко синонима. Елементарни и лесни за запомняне. Но аз днеска бих искал да говорим, както и приляга на празника, за чудото, но на Рождество. Чудото на Рождество, Христово. Чудото покрай раждането на Христос. И така, самото раждане е чудно, но преди него първото чудо е в зачатието. Начинът, по който Исус е заченат в жена, и то девица. Това е доста интригуващ момент. И до ден днешен е чудно за законите и правилата и закономерностите, които ние познаваме в естественото. Това си остава загадка. Нещо като вау, как става това? И сега, хубавото е, че на такова нещо, което е много чудно и е много извън естественото, в Библията имаме съвсем естествен доклад на всички тези свръхестествени събития. Което е, според мен, е много яко. Уникално наследство. Бог се е постарал да събере тия неща в книга. Нещо, което е много познато. Естествено, всеки може да я прочете. Днеска можем и на телефоните да ги имаме тези книги, тези информации, но Бог се е постарал нещо толкова свръхестествено да стигне до нас абсолютно по естествен път. И там имаме дори нещата описани с детайли. И аз искам да погледнем точно тези неща. Имаме подробно родословно дърво. Даже, ако щете ми вярвайте, но можем да попитаме небесния Google, сиреч Библията, как стана всичко това? Как стана той чудо с Рождество? Можем да попитаме и аз мисля, че ако се поразтърсим, ще намерим директен отговор. Ето, гледайте сега какво става. Ще ви направя примерен експеримент пред всички. Как стана всичко това с раждането на Христос? И отивам в Евангелието според Матей, 1 глава, 18 стих. И там вижте какво пише. А раждането на Исус Христос стана така. 2 точки. Виждате, директен отговор. Как стана? Стана така. И ти го описва. В Библията е. Матей. Матей решил, че някой ще се зададе този въпрос, дори 2000 години по-късно, и е решил да даде отговор. Стана така. След като майка му Мария беше сгодена за Йосиф, още преди да се бяха събрали, оказа се, че тя е заченала от Святия Дух. Елементарно. Нали? Така се оказа. Сгодяват се младата двойка, Йосиф и Мария, и изведнъж се оказва, че тя е заченала от Святия Дух. Елементарни неща. Тук е описано с едно изречение, нали? Аз обаче чета и си казвам, добре бе, а може би и вие сте така.
нещо има странно тук. Как се зачева така от Святия Дух? Как изведнъж тия хора се сгодяват, планират да бъдат заедно и изведнъж, представяш ли си? Жената, ако си мъж, жената, за която взимаш като годеница и тя ти казва само, че да ти каже нещо. Случи се нещо, трудно е за обяснение, треперех много, нещо стана и аз не знам как да ти го кажа, но заченах от Святия Дух. Представяш ли си? И ти го чуваш това нещо от твоята годеница. И предстоите първа да се ожените, да живеете заедно. Нали? Това са живи неща. И много, много интересно как Бог се е постарал в този дневник да ни ги опише тия събития. И сега аз, като вас, а и самата Мария също, се чудеше как става това, как се зачева от Святия Дух, как ще стане тая работа. И дори, представете си, и това е описано. Представете си, че в Библията и това нещо е описано. Като питаш как става така, че жена, на всичкото отгоре девица, да зачене от Святия Дух. От Дух, който е свят. Как става тая работа? И там може да намерим отговор. Само, че в другото Евангелие на Лука. Докторът, той е доктор, Лука е лекар и доста интелигентен мъж, се е постарал да запише как се случват тия неща. И сега в първата глава на Лука, в 35 стих, там контекстът е, че Мария и ангелът, който Бог и праща, си говорят. И ангелът ти казва определени неща за това, че наистина ще зачене, ще роди момче. Той е много важен за целия свят и даже името му казва как ще бъде. И Мария, като чува всичко това, видимо доста притеснена, така ми се струва, аз като чета, се опитвам да си я представя, си казва, добре бе, всичко хубаво, ама как ще стане това? Как ще се случи всичко това? Аз не разбирам как може да стане. Аз не съм познала мъж, аз съм девица. Как стават всички тия неща? И ангелът, вижте какво я отговаря, това е в стих 35. Ангелът и отговори на Мария. Святия Дух ще дойде върху теб и силата на Всевишния ще те осени. Затова и святият, който ще се роди от тебе, ще се нарече Божий син. Виждате, че детето е свято, защото е родено, баща му е Святия Дух. Той е родено от дух на святост, от духа на Бога. Затова детето още от самото зачатие е свято. Който ще се роди от тебе, ще се нарече Божий син. Още от тук става ясно, че на това дете живота му ще бъде интересен. Всичко започва с чудо. Може би целият му живот ще бъде чудо, не само раждането му. Всички неща, които ще говори и ще прави, ще бъдат чудо. Чудесни. Хората ще се изумяват. И до ден днешен хората се изумяват. Не само когато четат тези неща, но когато започнат да вярват по-истински и започват в живота им да се случват чудеса. Защото Бог е същия вчера, днес и завинаги. Той не се променя. Той е жив, истински, оригинален и върши чудеса във всеки един век, във всяко едно поколение и във всеки един човек, който има вяра обаче. Защото всичко това се случва чрез вяра. Забелязвате, че Мария не каза, о, призрак, махни се от тук. Тя разпозна, че Бог я е пратил ангел и взе думите му на сериозно. Дори нещо толкова много странно и интригуващо и непознато, като това да зачене тя самата плод вътре в себе си, истински плод, но от Святия Дух. Добре, историята продължава. Някои от вас, ако си направят труда да сега по тези празници да прочетат в началото на Лука или на Матей, ще видите, че Лука повече предава събитията около зачатието и раждането на Исус от страната на Мария, от гледна точка на Мария, а пък Матей ги предава повече от страната на Йосиф. И аз искам да продължим една история, която започнахме в Матей. В Матей 1 глава, дето си зададахме въпроса, а как става раждането на Исус? И там той директно казва, а рождението на Исус Христос стана така. И историята продължава
в 19 стих надолу, след като Йосиф разбира, че наистина Мария е заченала от Святия Дух, казва така: мъжът Йосиф, понеже беше праведен, а пък не искаше да я изложи, намисли да я напусне тайно. Много ми харесва, че в писанията нищо не е спестено. Виждате колко реални са всички тия събития. На мъжът Йосиф му е било трудно да повярва на нейната история. Кой знае какво си е помислил, бил е добър човек, обичащ Бога и така нататък, и си е казал: тук има нещо странно. Нещо не ми харесва. И вижте колко иронично по някой път е, когато се случват чудеса, за някои неща имаме нужда от чудо. За някои неща директно желаем чудо. Особено ако имаме вяра. Но после, когато се случи чудото, е трудно за разбиране и за обяснение. Представяш си? Случва се чудо. Противно на всички възможни закони, очаквания и правила. И после как ще го обясниш? Представяш си, някой се разболява и ти почваш да се молиш за него и вземе, че той е човек, който примерно не са могли да го изцелят с години, защото това са реални случаи, обикаля по болници, по лекари, по не знам си какви неща, обикаля с години. И не може да бъде изцелен. И в един момент попада в църквата, попада на вярващи хора и те се молят за него и още същата вечер този човек или същата сутрин е изцелен. Това е... Значи хем искаме чудото, хем после като стане е супер трудно за разбиране и за вярване и за поддържане. И такива хората са: глупости. Добре, че има някои хора, които се връщат обратно в болницата, за да си направят изследвания, и самите лекари също са изумени. И те се чудят каква диагноза да му сложат на този човек, защото те не допускат, че може да е станало чудо. Защото те се движат много добре по своите си правила, закони и знания. А чудото се разбрахме, че е отвъд тези неща. Той изумява. И по някой път лекарите са толкова изумени, че търсят някаква друга диагноза да сложат. И така нататък. Искам да кажа, че чудото по някой път има тази цена, когато се случи в нашия живот, е трудно за разбиране и трудно за обяснение. Виждате какво огромно чудо бе намислил Бог да се случи в живота, директно в корема на Мария, и после това и донесе проблеми. Нали? Мъжа, с който тя се е сгодила и когото харесва, обича и иска в живота си, сега ще я напуска. Заради какво? Чудо от Бога. Защо? Защото в този момент на него му липсва откровение, липсва му разбиране. Той не разбира какво точно се случва. Слава на Бога, Бог се намесва в тази ситуация, защото иначе най-вероятно малкото момче Исус щеше да расте и без земен баща. Така че той беше намислил да я напусне тайно, за да не я излага. Не иска да я излага, не иска да си мислят хората, че тя е прелюбодейка и така нататък. Но, когато намисли това, ето, ангел от Господа му се яви на сън и каза: Йосифе, сина Давидов, не бой се да вземеш жена си Мария, защото заченатото в нея е от Святия Дух. Виждате как Бог се намеси и отново чрез ангел, като има чудеса, се оказва, че има и доста ангели замесени в тая работа. Отново чрез служението на ангел Йосиф беше убеден да остане с Мария. И сега вече е най-важната информация, която този мъж Йосиф получава, за да знае все пак за какво дете ще се грижи. Това малко момче, като се роди, кой е всъщност и защо е толкова важен за Бога, а и не само за Бога, а и за хората. И казва така, това е в стих 21 на първата глава на Матей. Говори за жена му Мария. Тя ще роди син, когото ще наречеш Исус, защото той е, който ще спаси народа си от греховете му. Виждате ли коя е безценната информация, която идва от Бог до този човек Йосиф? Че народа има нужда от спасение, защото греховете на народа го завличат на някъде.
Греховете на народа завличат народа далеч от Бога. Далеч от благословенията на Бога. Далеч от силата на Бога. Далеч от чудесата на Бога. И Бог, като погледне народа, като погледне народите и казва, народите, човека има нужда от спасение. Народа има нужда от Спасител. И вижте, Бог, понеже е благ, милостив и изключително добър, това, което прави е, че решава да донесе изход в тая ситуация. Защото народа сам не може да спаси себе си. Народите, хората са поробени от един неправеден, небогоугоден господар. Греха. Греха е състояние на човешкия живот, на човешката душа, дори на човешкото мислене, който има нужда. Това състояние има нужда от Спасител. И то Спасител, който е директно пратен от Бога. Директно, който идва от Бога. Вижте, дори Бог не се наложи да хване един човек и да го обучи, че е малко по-добър, примерно, от другите. Бог, гледайки на народите и на хората, вижда, че няма нито един, който да може да свърши тази работа. Затова трябваше от собствения си дух, чрез собствената си сила, да си направи дете сред човеците обаче. Негово дете, негов син, който да се роди от жена, който да се роди от човек, да живее сред човеците, да живее като човек, за да спаси човеците. Така че още тук се разкрива много важната мисия за живота и раждането на Исус Христос, именно да бъде спасител на народа, спасител на човеците от греховете им. По-нататък събитията се развиват. Йосиф и Мария са покорни на информацията от Бог и стигаме до един тържествен момент. Наистина на света се ражда дългоочакваният Спасител. Той се ражда в едно малко градче на юг от Иерусалим и на всичкото отгоре, знаете, някои, може би или сте чели, или сте гледали сме филмите, в които Исус се ражда в ясла. В яслата е един специален съд, който са давали храна на животните от него. Исус се ражда там. Значи Божия син, Спасителя на света, Бог няма нищо против, Бог не е комплексиран и няма нищо против величието на Бога, когато стане човек, да се роди дори по такъв начин. Да се роди в малък, не много известен град по това време, дори не се ражда в Иерусалим. Голямото нещо в това време и за ония народ. Дори не се ражда в някакъв дом на богаташи или в някакъв дворец, макар че за него се очаква да бъде цар, а се ражда в ясла. Може да кажеш, че ги заварва, раждането ги заварва в крачка. Бог не е комплексиран. Бог е достатъчно велик да не парадира и да няма нищо против неговия син да се роди дори по този начин. Защото величието на един човек не е в неговите външни обстоятелства, а в мисията, която има от Бога. И в това дали той я изпълнява. Величието на един човек е в това той да бъде във връзка с Бога, да бъде покорен на Него и да изпълни Неговата воля. Така че аз ви предлагам сега да видим следващия кадър, който се намира в Евангелието на Лука. Виждате, получаваме по-пълна картина, като прескачаме от Евангелие на Евангелие. Обаче има своя ред, има някакъв синхрон. Минахме през зачатията, през онова, което Бог говори на Йосиф, онова, което Бог говори на Мария. И сега стигаме до самото тържествено обявяване от Бог на раждането на Неговия син. Това е във 2 глава на Лука, от 8 до 11 стих. Вижте какво ни казват писанията там. Там, където се ражда Исус, на същото място. Това малко градче е наречено Витлеем. И пише така: на същото място имаше овчари, които живееха в полето и стояха на нощна стража около стадото си. И ангел от Господа застана, поредният ангел, застана пред тях и Господнята слава ги осия. И те се изплашиха много. Виждате колко много ангели
участват в зачатието и раждането на Божия син. Чудо след чудо, след чудо, след чудо. Това тук вече, онези чудеса бяха малко по-лични, защото ангелите говореха първо на Йосиф, после на Мария. Тук директно се появява едно множество ангели на една група овчари. Това е масово чудо. Сумът и хора, които по това време са били на своята стража, да пастируват своите овце, са били свидетели на това явление. Ангел от Господа застана пред тях и Господнята слава ги осия. И те се изплашиха много. И до ден днешен, ако някой от нас види ангел, ако изведнъж се яви, тук се отвори портал и се явят ангели, аз съм сигурен, че доста от нас, някои могат и да побягнат дори. Ще се изплашим. Виждате, още е един вторичен ефект от това да се случват чудеса. Понеже не ги познаваме, понеже не са според това, което на нас ни е известно. За нас е притеснително, когато се случи такова чудо. Представете ли си величието на този момент? Господната слава осиява овчарите и те се изплашват. Тях ги хваща страх. Защото не са свикнали на такива неща, на такива явления, на такива срещи. Но забележете Бог, Отец, как се е погрижил, колко много чудеса и колко много ангелско служение да има в чудото на Рождество Христово. Ангелът им каза: не бойте се, защото ето, благовестявам ви голяма радост, която ще бъде за всички човеци. Голяма радост за всички човеци. Защото днес ви се роди в Давидовия град Спасител, който е Христос Господ. Виждате защо е тържествено и защо е празнично, когато става въпрос за Рождество. Самите ангели обявяват, че това е голяма радост. И всеки един, който е съгласен с тази ангелска вест, с тази добра вест, има правото да се радва. Буквално е почти като заповед. Все едно Бог казва на земните жители: радвайте се по случай рождения ден, по случай Рождеството Христово. Радвайте се, защото Спасителя се роди. От тук нататък ще има спасение от греховете. Те нямат да бъдат този проблем за онези, които наистина приемат този дар, за онези, които наистина могат и осъзнават, че да вярват в Спасителя е да се радваш. Да имаш свежест и надежда и радост в сърцето. Казва: благовестявам ви голяма радост. Дори не казва да се зарадват малко, а това е голяма радост, която ще бъде за всички човеци. Виждате, че според плана на Бог Рождество обхваща и влияе на всички човеци. По един или по друг начин така е искал Бог. Да повлияе на абсолютно всеки. И то по един изключително обогатяващ за наш начин. Да имаме радост вътре в нас. Да се зарадваме за това, че Бог решава да прати сина си в строго определено време, ще видите след малко, за да може да имаме изход от безизходицата на нашите грехове. По някой път човек се чувства като в безизходица, просто защото безразборно е живял, не си е давал сметка и е натрупал множество грехове в своя живот. Може дори човек да живее в греховете на хората, които са били преди него, или в хората, които имат някакво влияние. И вижте, изхода от цялото това нещо е Исус Христос. Бог решава, че чрез сина си той ще направи изход от цялата тази на пръв поглед безизходица. И това е едно от чудесата на Рождество и още не сме свършили, защото има последното чудо, може би, което е свързано с раждането на Божия син, съм го оставил за десерт, за накрая. Аз искам да видя едно друго Евангелие, което е написано от любимецът на Исус. Любимецът на Исус, Йоан, той така говори за себе си. Че е бил любимият ученик на Исус. Този Йоан е много интересен, защото описва тези събития по един друг начин. Малко по-мистично подхожда, малко по-философски, но пък ни обогатява с още една възможност да погледнем раждането на Исус от съвсем друг ъгъл. В Йоан 1 глава, 14 стих, пише така:
И казва, и Словото стана плът и живя между нас и видяхме славата му. Слава като на единородният от Отца, пълно с благодат и с истина. Той директно е забелязал, че онова дете, което се е родило в семейството на Мария и Йосиф, което е заченато по свръхестествен чудодеен начин от Святия Дух, е всъщност Словото на Бога. Думите на Бога, които са станали плът. И той даже казва, че това Слово е живяло между тях. Те са могли да видят славата му. Слава като на единородния от Отца, пълно с благодат и с истина. Исус Христос е бил пълен с благодат и с истина. С благост и с истина. С добрина, с милост. Той е известен като един изключително милостив и състрадателен човек. Това е славата на Бога, която Той иска да се види сред нас. Милост, благост и в същото време да не отстъпва от истината. Интересен коктейл, нали? Словото стана плът, живя между нас и ние видяхме славата му, слава като на единородният от Отца, пълно с благодат и пълно с истина. Малко по-нататък в Библията, в Новия Завет, можем да видим откровението и на един от апостолите. Апостол Павел казва нещо много, много интересно по отношение на раждането. Още един нюанс в цялото това чудо на Рождество Христово. Това е неговото писмо към църквата в Галатия, Галатяни, 4 глава, 4 стих. Апостол Павел казва нещо много, много интригуващо. Казва, а когато се изпълни времето, Бог изпрати сина си, който се роди от жена. Виждате как Бог работи. Бог работи с времена. И апостол е забелязал, че на точното време, когато се изпълни времето, нито по-рано, нито по-късно, Бог изпрати сина си, който да се роди от жена. За много от нас Бог ще се намеси, но когато се изпълни времето. Има времена, които Бог спазва. Изключително важни моменти. Важно Божие време, което Бог съблюдава. Бог знае. И когато се изпълни времето, Бог ще се намеси мощно в твоя живот. Мощно в твоя живот. Аз си спомням на няколко пъти до сега в всичките ми 5-16 години вяра, как Бог се е намесвал суверенно на правилното време. За мен винаги ми е изглеждало като по-късно. Защото от човешка гледна точка, като че ли Бог се бави, се закъснява. Но от Божията гледна точка, от божествена гледна точка, когато успееш да го разбереш, поне малко, разбираш, че Той винаги се намесва на правилното време. Виждате дори това, което се случи и раздели историята на преди и след Христос, не се случи просто е така, а се случи в правилното време. Когато времето се изпълни, тогава Бог изпрати сина си. До тогава цялата тая реалност със Спасителя, всичко това, което в този момент стана истинско, стана реално, до тогава е било в сферата на пророчествата, в сферата на обещанията. И до ден днешен Бог работи по този начин лично с нас. Има много неща, които са били пророкувани на някои от нас, които са били обещания на някои от нас. Много неща, които можем да видим в Писанията, че Бог е обещал за онези, които вярват в Него. И искам да ти кажа, че тези неща се случват в твоя живот, ще станат пълна реалност в твоя живот, когато се изпълни времето. До тогава човек трябва да стои в вяра. Има един много, много важен ключ, който отново Писанията разкриват за това как Бог работи с нас хората. Той обещава много неща. И много от тях са чудесни, прекрасни, чудни. По някой път дори невероятни неща. Има мисли за добро, за бъдеще и за надежда, така казва Словото. Има благословение, има благоволение, което е за нас. Обаче казва, всичко това човека го наследява чрез вяра и търпение. Вяра и търпение. Вяра.
за да може да си прикрепен към това обещание, то да бъде вътре в тебе, да бъде в живота ти, да бъде в мислите ти, да бъде в мечтите ти. Това, което Бог е обещал. И търпение, защото има специално определено време, което трябва да се изпълни, за да се случат нещата. Особено за онези от нас, които наистина не искат да прибързват, да правят нещата от себе си. Защото когато направим човешки неща, те много бързо могат да се развалят, те много бързо могат да се променят. Но когато сме достатъчно търпеливи Бог да направи нещо в живота ни, то има вечни последици. То остава. То е нещо обикновено, то е непоклатимо. И остава за поколенията дори след нас. Виждате какво Бог направи преди 20 века. И до ден днешен, това, което се направи не преди 200 години, не преди 20 години, а преди 2000 години. И до ден днешен има сила, има влияние. Дори сред нас. Ето, дори в една България, в Габрово, днес раждането на Божия син е от значение. Има влияние, има сила. До ден днешен това послание работи. До ден днешен всеки, който осъзнае за какво става въпрос и повярва, ще се зарадва. Ще се зарадва, защото ще може да се отърве от греховете си. И ще може да започне да наследява Божиите обещания. Ще може да влезе в пътя, който Бог е направил за него. В пътя, в който Бог го води. Пътя, в който Бог го благославя. Пътя, в който Бог наистина е Бог. Защото има и други пътища. Така че виждате, че преди да се изпълни това време, има над 300 пророчества за Месията, които са в Стария Завет. Преди да дойде Новия Завет в Исус Христос. Над 300 пророчества. И това са стотици години. Някъде хиляди години, в които се очаква това нещо да се случи. Очаква се това нещо. Това е глобално нещо. Това е изключително важен момент. За всички цивилизации, за всички народи. Раждането на Спасителя на човешката душа. Сигурно човек, ако иска да научи малко повече математика, може да отиде при някой професор. Ако иска да стане добър в кухнята, може да отиде при някой топ готвач. Ако иска да си оправи колата, има и добри монтьори. Нали? Честно казано, дори и някоя болест да вземе да излекува, има добри лекари специалисти. Но само един е способен да спасява човешката душа от проклятието на греха. И това е Исус Христос, Божия син. И обещанието, което има за всеки един човек, е, че няма да загива заради проклятието на греха, който вярва в него. А ще бъде спасен и му се обещава вечен живот в присъствието на Бога. Вечен живот. Вижте, до Исус може да има много пътеки, но до Бог Отец, до бащата на този уникален син, до Богът на боговете, източника на абсолютно всичко, каквото имаме в този свят, до истинския Творец има само един път, който е разкрит в Библията, и това е Исус Христос. Никой не може да стигне до Отец, освен чрез мене. Сам Той е записан да казва. Но вижте, за всяко време в нашия живот си има специално Божие време, което трябва да се изпълни. И сега накрая ще ви кажа и за поредното, в нашия случай последното чудо, което касае лично нас, хората, всеки един от нас, много директно. Ще видите сега защо. То е подобно на чудото на зачатието, подобно на чудото на раждането на Исус. И си е нещо, което може да касае всеки един човек, който е описан тук от Йоан, защото има описания на тези хора, които това чудо ги касае. Това отново е в първата глава още на Йоан. Йоан се е постарал да го напише, любимият ученик на Исус се е постарал да го напише още в началото на своето Евангелие. 12 и 13 стих пише следното нещо. На онези, които го приеха, които приеха Исус. Защото знаем, записано е тук подробно, че има много, които не го приеха. Дори
от неговия народ не го приеха. Не го познаха, тълкуваха го по различен начин, откакто Бог искаше и така нататък. Бог дава свободна воля. До степен, в която хората могат и да отхвърлят този подарък, и да отхвърлят рожденика. Могат да отхвърлят сина, може да отхвърли. Човек може да отхвърли Спасителя. Може. Бог не задължава. Той не е като Сатана. Бог дава правото, дава свободна воля да бъде избран, защото това е любов. И те информира какво се случва в единия случай, какво се случва в другия, разбира се. Но онези, които го приеха, даде право да станат Божии чеда. Вау! Вау! Това не е ли огромно чудо? Това за мен е огромно чудо. Бог да даде такива права на човеци. Да се наричат Божии чеда, Божии деца. Деца на Бога. Човеци, които чрез вяра го приемат Божия син. Виждате силата и влиянието на Божия син. Може да превърне от едни просто човеци, да ги превърне в Божии чеда, в Божии деца. Уникално. Казва на тези, които вярват в Неговото име. Той дава правото да се нарекат Божии чеда. Право. Представяш ли си? Да имаш правото да бъдеш дипломат. Да бъдеш наречен дипломат. Всичко е специално при тебе. Специален режим на пътуване, специален режим на какво ли не, на всичко. Специален живот. Защото някои имат правото да са дипломати. Особено ако си емигрант, отидеш в чужда страна, примерно Америка. Примерно. И изведнъж вземат, че ти дадат правото да се наричаш американец. Вече не си чужденец. Вече не си друг. Имаш същите права, като онези там. И тук е подобно. Но онези, които вярват в Неговото име и го приемат, Той даде правото да станат Божии чеда. И вижте надолу, защото това, което предстои в този стих е още по-интригуващо. И е наистина чудо. За тях говори така, които се родиха не от кръв, нито от плътско пожелание, нито от мъжко пожелание, но от Бога. Ето още една от тайната сила на вярата в Исус, която е разкрита тук от любимият ученик. Има тайна сила за нас в вярата в Исус. И това е силата на рождението. Човек, когато повярва в Исус Христос, се ражда отново. Не е ли това вау? Не е ли това чудо? Веднъж може да се е родил по плът и кръв. Веднъж вече е излязъл от жена. Всички хора, искат или не искат, ако са на този свят, ако са живи на този свят, се раждат от жена. Раждат се от плът и кръв. Биват заченати от плътско или мъжко пожелание. Обаче, тук се случва нещо ново. Нещо твърде драматично, за да бъде пропуснато. Случва се още едно чудо. Че човек в момента, в който наистина повярва в Исус Христос и го приеме, се ражда отново. И откъде се ражда? От Бога. Ражда се по подобие на Христос. От Божия дух. Ето това е тайната сила на вярата в рожденика. На вярата в Исус Христос, която касае лично всеки един от нас. Не знам за вас, но аз искам тия права. Аз ги искам тия права. И честно казано, аз разбрах постфактум, че ги имам. Защото в моя случай аз първо повярвах. Преди да съм отворил Библия, преди да съм отишъл на църква, преди да съм видял християнин, аз бях на кино. И гледах филма Страстите Христови. И от този филм нататък аз бях пленен от този герой. Исус Христос. В плен. Край. Бях маркиран. Нещо се беше случило тогава, да оставим начина, по който се чувствах, който и до ден днешен ми е трудно да обясня, с
3 часа рев от един младеж, който беше доста твърд. Беше се обучил да бъде твърд, да не плаче, да бъде як, да бъде готин и така нататък. Според всичко, каквото иска този свят, според всичко, каквото този свят предлага. Бях се обучил, но попаднах в плен на Божия син. Сърцето ми до ден днешен е в плен на него. И тогава ми се случваха най-различни неща. Вътре в мен нещо бушуваше, нещо се разместваше, нещо ставаше. Не знаех дори какво да мисля, какво. Чудех се дали да не изляза от това кино, защото си мислех, че по някое време може и да умра. Толкова беше силно. И по-късно разбрах, че всъщност аз съм го приел. По-късно разбрах, че сърцето ми точно за него е жадувало и купняло през цялото време. 25, 6, 7 години от моя живот без него, без живота, без Спасителя. Душата ми изгубена, блуждаеща, търсеща смисъл, къде ли не. И в оня ден, преди 16-17 години в онова кино, аз съм повярвал. Аз съм го приел. Аз бях съкрушен от едни негови думи, които не са толкова свързани с неговото раждане, но са свързани с неговото разпъване на кръст. На самия кръст той се моли на своя отец и казва: прости им, Отче, прости им. На всички хора, които го разпъваха, които не го познаваха, които го отблъскваха, които му се дразнеха и откровенно го мразеха. Да се чудиш защо. Сега вече знам, но тогава се чудех защо човечеството би могло да мрази такъв идеален човек, такъв прекрасен, светъл човек. Защо искат да се отърват? Защо искаме да се отървем от тоя? Защо нещо ни е в повече, нещо ни дразни, нещо не е наред? И въпреки това той каза: прости им, те не знаят какво вършат. Застъпи се. Аз усетих, че се застъпи лично за мен тогава. Той го каза на филма за онези, които бяха там, тълпата, но аз знаех, че аз можеше да съм там сред тая тълпа. И аз го усетих за себе си. Аз разбрах, в този момент аз разбрах, че има много неща, които аз изобщо не знам какво правя. И изобщо мисля си, че знам, но всъщност не знам. Разбрах, че само Бог знае. И че чрез Христос и в Христос за мене, за такъв като мене, има прошка. За всичките ми беззакония и грехове, всичките ми грешки спрямо Бога има прошка. Уникално. И по-късно, години по-късно си чета Евангелието на Йоан и казвам: аз имам права, защото съм повярвал и съм го приел. Аз мога да се наричам Божие чадо. Аз съм Божие дете. И имам абсолютното право да се наричам Божие дете. Божи син. Дете на Бога. Защото това е истината в моя дух. Така че това е валидно за всеки един. Дори и до ден днешен. Стига да го приеме и да повярва. Може да е дошло това време за някой от нас. Не знам, само Бог знае. Може да се е изпълнило времето. Аз не знам. Аз и тогава не знаех, че за мен се беше изпълнило времето. Но се беше изпълнило времето. И аз смятам, че за всеки един човек, Бог има време, което да се изпълни. И имаме воля, чрез която може да се разминем с изпълнението на това време. Или да не се разминем. Аз тогава не се разминах. Но бях с още някакви приятели на този филм, нали? Не бях сам. Единствен аз видях това, което видях. Единствен аз повярвах. Единствен аз го приех. Коментарите на моите приятели бяха: не ми казвай, че искаш да бъдеш като този бълък. На 33 да умре публично, без успешен бизнес и семейство. Те бяха видяли съвсем друга история. Аз направо бях унемял, аз не знаех какво да им кажа. Аз не мога да се събера. Още плача и си казвам: как е възможно да гледаме един и същи филм и да виждаме тотално различни личности и неща. Тотално различен сюжет. За мене се беше изпълнило времето. Така че ако твоето време се е изпълнило, просто те съветвам чисто приятелски да не пропускаш. И понеже сме баш в края,
на това, което аз ще ви говоря. След това смятаме да изпеем още някоя друга песен и наистина още повече да се потопим в празника. И тия дни така и ще бъде. И аз ви насърчавам да не забравяте кого празнуваме наистина. На всяка една маса, по всяко едно време, във всеки един момент. Спомняйте си кого празнуваме. Кой е причината за празника. Но преди това искам да завърша с една молитва. Като ето преди 16 години гледах филма. Към днешна дата обаче така се завъртяха всички неща. Изпълниха се още няколко специални момента от Бог и към днешна дата аз съм служител на Бога. Аз служа на Бога. И искам да се помоля като служител на Бога за всеки един, чието време е дошло, се е изпълнило, независимо дали е било преди едно известно време или днес, няма никакво значение. Искам да помоля всеки един, който наистина е приел Исус Христос и е повярвал в Неговото име, приел е спасението, което Той дава и е съгласен този Спасител да бъде Господ на живота му, бих искал да се помоля за такъв човек и направо искам всички тия, които отговарят на това условие, да се изправите, за да може да се помолим да направим едно благословение. Всеки един, който е повярвал, че Исус наистина е пратен от Бога да спасява, че Исус Христос наистина има сила да спасява човешката душа и че заслужава да бъде Господ на нашия живот. Аз искам да се помоля за всеки един такъв човек. Има много неща, с които може да се шегуваме и да постъпваме лекомислено, защото е все тая дали ще ги имаме или не, дали ще ги загубим или не. Но що се отнася до душата на човека? Това е самата същност, самия живот на човека. Ето това е сюблимен момент, в който всеки един може да бъде тържествено сериозен. И затова не искам да го пропускаме по никакъв начин. За мен ще бъде престъпление като Божи служител, ако пропусна някой тук, нечия душа, чието време се е изпълнило днес за спасение. Тези паузи са нарочни. Просто бих искал всеки един да си помисли. Кога и как се е изпълнило неговото време? Може да е било преди много време. Спомни си. Спомни си как се е изпълнило твоето време, човече. Спомни си. Кое е онова, което драстично е променило живота ти напреди и след. Даже леко ти предлагам да си помислиш какво може да бъде. Аз знам какво ще да стане с моя живот, ако не бях гледал тогава ония филм и не се беше изпълнило времето. Можеше и да ме няма. Почти сигурно. И честно казано, сигурно това важи за много от нас. Помисли си. Къде можеше да бъдеш? Какъв щеш да бъде развоя на твоя живот? Ако не беше той, ако не се беше изпълнило времето с него. А може да си по-отскоро във всичко това. Може да си задаваш все още въпроса как стана всичко това. Ами виж, Бог ще ти отдели време да ти обясни. Бог винаги отделя време да обяснява важните неща. Бог обяснява на хората как се спасява човек. И в крайна сметка всичко се свежда, колкото и сюжети да разгледаме, се свежда до това дали човека има вяра в сърцето си. Дали наистина приема този подарък. На всичкото отгоре е безплатно. За нас идва безплатно. Кой знае какво е струвало на Бог Отец да прати сина си на тая земя? Кой знае какво е струвало на сина да напусне райското място и да дойде тук сред нас, да живее като човек в ограниченията, в греховете, в тегобите, в всичките ни неща. Накрая отида и на кръста да бъде бит, разпъван, плют, обиждан, неразбран и всичко останало.
Но слава на Бога, Божията слава е толкова велика и живота вътре в него, че той не можа да стои мъртъв. Той не стоя дълго време на кръста, нито стоя дълго време в гроба, възкръсна от смъртта. Защото Бог така му се видя угодно, защото това беше целият план на Бога. Но в този план е включено изкуплението на всяка една душа, спасението на всяка една душа. Така че ще се помоля за всеки един, който е на това място тук. И хората, които може би гледат, които наистина са повярвали в Спасителя за личното си спасение, за спасението на своята душа. Приели са добрата новина, че на народа, на човеците, на света се даде Спасител. И неговото име е Исус, което значи Бог спасява. Или Йешуа, както чухме преди малко. И че Той единствен заслужава да бъде Господ на нашия живот. Господар на нашето сърце. Слава на Тебе, Господи Исусе! Велики Боже, Ти си благ и добър. И Твоята милост трае до века. И ние сме Ти благодарни, всички ние, Господи. Аз издигам всички тия хора, целият този народ пред Тебе, Боже. Ти казваме, че сме Ти благодарни за този подарък. За зачатието и раждането на Твоя Син между нас. За да има Спасител между нас, известен с име. Благодарим Ти за това чудесно спасение, Господи. Благодарим Ти, че Ти правиш спасението на нашата душа реалност, Господи. Благодарим Ти, че за нашата душа е платена цена. И Ти благодарим, че от всички възможни господари на този свят Ти си ни показал кой е най-добрия, кой е единствения, който е оригинален, кой е единствения, който е готов толкова много да ни възлюби, че да умре за нас, за да можем ние да живеем за Него. Още по-добре, чрез вяра в Него ни се дава възможност да живеем в Него и Той да живее в нас. Благодарни сме Ти за Твоя спасителен план, Небесни Татко. Благодарни сме Ти, Господи. И този ден сме се събрали да отдадем почит, слава и хвала на онзи, който заслужава. Нека бъде издигнат в нашите животи, нека бъде издигнат в нашите семейства, в нашите домове, нека бъде издигнат в този град и в цялата нация. Името на Спасителя, името на Господаря, името на Благия, който ходи в истина и благодат, чието думи са думи на вечен живот. Благодарим Ти, Господи. И аз Ти благодаря за цялото това мнозинство, Боже. Нека бъдат благословени, ръката Ти да бъде върху всеки един. Моля се от този ден нататък, Господи, специфично да бъдат пазени всички тия хора от зло. Да бъдат пазени, Боже мой, от проклятия, от клевети, от капани, от всякакви гадости, които може да има по този свят, Боже мой. Моля Те на всеки един да му бъде помогнато да живее пред Твоите очи. Чисто, свято. Имаме нужда от Твоята помощ, Господи. Имаме нужда Твоята милост да се излива в сърцата ни, Боже. Благодаря Ти, че Твоята милост и Твоята добрина ни умива. Прави ни чисти отвътре. Тя е като душ за нашата душа. И аз се моля, Господи, целият този народ да бъде хранен с благодат върху благодат. Сърцата ни да се изграждат и да се уякчават от Твоята добрина. Да Те познаваме такъв, какъвто си. Боже, явявай се истински сред нас. Подкрепяй ни и ни увещавай с Твоите думи. Уверявай всеки един, че може да бъде близо до Тебе, близо до Твоя скут, близо до Твоето сърце и подобно на любимият ученик. Всеки един може да има правото да се нарича Божие дете, Божие чадо, Божий народ. В името на Исус аз благословявам всеки един. Амин.